Аз съм Дона Татика за видите. Тата, я пръдни. Да пръдни нещо. Заспа. Цъкайте на лайфа, споделяйте, давайте. Цъкайте. Чак. Дай, цъкайте. Вижте какви хубави зъби. Тати дебилкс. Тук има дебилкс. Там има хора, Шаръл, Хекс, вижте. Ей там. Не, тате! Цъкайте, споделите лайфа. Споделите лайфа, бързо! Цък. Браво, бе, Филипс! Цак. Това ко май ще реви. Май ще реве, ти коза. Сенър, мъничко. Къде си тръгнал, бе? София, Бургас, хора, знаете ли, защото аз съм по-голям от моя брат? Продавам най-хубавото оригинал с брат. Продавам. Кадено. Това е кадено. Хора. Кадено. Казва се кадено. Ето, пише K-A-D-O-U-N-U. Дебелкъс. Майка. Опъснах се в кото мърши нещастно, да умрете, да пукнете. Шикам се, вие сте най-красните абонати, най-красивите черни абонати. Абонати, вие сте грозни. Мърши.